Сега ще ви дам един пример с американо-съветските или съветско-американски отношения в 80-те години. Тогава Съединените щати имат така много по-силна икономика и всичко останало, нали? Техният брутен вътрешен продукт расте. Начало на държавата им стои възрастен, но много енергичен мъж, какъвто е Роналд Рейган към този момент, докато съветската икономика пада надолу, съответно начало на държавата стават ни вече доста закъсали със здравето старци, бъдещи смъртници и така нататък. Сега в момента ситуацията е абсолютно обратна. Погледнете сегашната американска империя. И вижте за какво става въпрос. Там хората в техният политически елит в момента са средна възраст над 65 години. Средна възраст. При тях в момента 50 годишен човек е младеж. За какво говорим? Да не говорим, че икономиката им, въпреки че се развива, тя се развива в момента тя се развива експанзивно, защото все още не е успяла да изчерпа абсолютно всички свои външни резерви, но е на път, точно така. А Руската федерация, която е наложена, на която се наложили санкции всички западни държави, плюс Япония, Нова Зеландия, Австралия, тя в момента расте и то расте изключително силно расте.